Искам първо да... говорим върху Матей 20 глава 26 и 27 стих. Исус Христос ни казва: който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител, и който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде слуга. Това е мъдрост, която ние намираме в Божието Слово. Мъдрост в думите на Исус. Значи в думите на Господа има мъдрост. Те са като медена пита. Виждате ли, много хора искат да станат големи, да станат велики, да бъдат първи, пръв в църквата, пръв в работата, пръв в различни области, пръв в училището. Всеки иска да бъде на едно от първите места. Всеки иска да бъде голям. Всеки иска да бъде голям. Обаче забележете Господ какво казва. Какъв е пътя? Какъв е пътят? Вятъра ли е това? Да. Какъв е пътят към това да станеш голям? Вижте, Исус го казва. Ако искаш да станеш големец, Той не казва, че е лошо да искаш да станеш големец. Виждате ли? Много интересно. Ние го отхвърляме това нещо, но в същото време се стремим към него. Обаче Той казва, ако искаш да станеш големец, ако искаш да бъдеш възвишен, трябва какво? Да се смириш. А ако искаш да бъдеш, да се провалиш, се възвишавай. Който иска да провали себе си, или да смири себе си, да провали себе си, нека да се възвишава сам себе си. Така се ходи към провал. Гордостта води до провал. Гордостта води до себе разрушение. Виждате ли го това нещо? Ама ние го слушаме, обаче на практика какво правим? Тук казва, който иска да стане големец измежду вас. Искаш ли? Искаш ли Господ да те въздигне? Искаш ли? Какъв трябва да станеш? Трябва да станеш слуга. Какво прави слугата? Вижте, това е много голям ключ. Това е мъдрост. Това е Господна мъдрост. Това е Исусовата мъдрост. По какъв начин можеш да бъдеш възвеличен? По какъв начин можеш да бъдеш възвеличен? Като станеш слуга. Какво прави слугата? Слугата гледа господарите си и се интересува какво искат господарите. Каква е тяхната нужда? Знаете ли, ето сега ще ви дам един светски пример. Нека да ви дам светски, житейски пример. Защо китайската икономика в момента побеждава света? Защо китайската? Идете в един китайски ресторант. Идете в китайски магазин, защото това са двете неща, които имат. Ресторант и магазин. Тези хора са слуги. Ако влезеш в китайски ресторант, се почувстваш като господар. Защото те идват като слуги. Какво обичате? Какво искате? Това е тяхното отношение. Те гледат да угодят на клиента. Може да не им е приятно, но го правят. И понеже имат отношение на слуги, изпълняват Божието Слово и затова и напредват. Знаете ли, чрез вяра в Исус Христос ние се спасяваме, имаме вечен живот и се спасяваме, имаме живот в другия свят, вечността. Обаче чрез послушание, покорство на Божието Слово, имаме благословение на земята. Има хора, които са невярващи,
хора, които ще отидат във вечната тъмнина. Тези хора обаче успяват на земята, защото прилагат по-добре принципите, библейските принципи в земния си живот, отколкото ние ги прилагаме. Ето аз ви дадох пример с китайците в момента. Те започват бизнеси по целия свят и слугуват. И по този начин предлагат това, което господарите, ти си като господар, те ти предлагат това, от което имаш нужда. Всичко има там, като отлезеш вътре. И то на цени, които може да си го позволиш. И успяват. Исус отново какво казва? Който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител, слуга. И ето те в момента започват, виждате, и китайската икономика е във възход и завладява западните пазари, просто защото има отношение на слуга. Европейска, американска и други икономики предлагат, може да предлагат по-качествени стоки, но ги предлагат на високи цени и хората не могат да си ги позволят. Така, значи те ти предлагат. Второто, който иска да бъде пръв измежду вас, ще ви бъде слуга. Ето го отново. Слуга. Нека сега да ви кажа нещо, защото това е слово на мъдрост. От Божието слово, мъдрост от Библията. На мен това много ми харесва. Мъдрост от Библията. Повечето хора търсят работа. Видели ли сте китайците да търсят работа? Те даже предлагат работа. Тук в Испания, например, в китайските магазини наемат на работа испанци вече. Испанците са доволни и благодарни, че имат работа. Собственика е китаец, шефа е китаец, испанеца е подчинен. Защо? Защото испанеца, и няма значение дали испанец, може да бъде някой друг, може да бъде българин. Българите, примерно, като отидат в чужбина, не са толкова насочени към това да правят бизнес, колкото търсят работа. Китаеца обаче, като отиде в чужбина, търси да направи бизнес. Виждате ли? Разлика в мисленето. Когато човек търси работа, той какво търси? Той търси пари. Търси работа, търси пари. А човек, който започва бизнес, какво прави? Той търси да даде услуга или стока. Тоест, той човек търси първо да даде. Той е инвеститор, той е предприемач, той произвежда нещо, предлага нещо, за да задоволи някоя нужда и в резултат на това получава награда. Колкото повече нужди снабдиш, толкова по-благословен ще бъдеш. Обърнете внимание, колкото повече нужди в обществото снабдиш, толкова по-благословен ще бъдеш. Ако ти дадеш на хората онова, от което те се нуждаят, те ще ти дадат онова, от което ти се нуждаеш. Ако ти дадеш на хората онова, от което те се нуждаят, Бог чрез хората ще ти даде това, от което ти се нуждаеш. Каквото посееш, това ще пожънеш, казва Словото. Давайте и ще ви се дава. Това е друг вид мислене. Не просто търся нещо, а търся да помогна. Наколкото повече хора можеш да помогнеш, толкова повече на тебе ще ти се помага. Ето ви мъдрост. Наколкото повече хора помогнеш, толкова повече Бог ще ти помага. Колкото повече даваш на хората, толкова повече ще получаваш от Бога. Може да не е чрез същите хора. Колкото повече слугуваш на хората, толкова повече Бог ще ти дава и ще те въздига. Колкото повече
нужди снабдяваш, толкова повече твоите нужди ще бъдат снабдени. Така че въпросът не е аз от какво се нуждая. Въпросът е обществото, човекът, хората от какво се нуждаят. И дали мога аз да им помогна с нещо. Дали мога да им послужа с нещо. Дали според дарбите, които съм получил, аз мога нещо да направя. И по този начин, тръгвайки с мисъл, не мисъл просто аз,